И стигаме, това за мен е новината на деня. Джон Макафи. Ако не знаете кой е Джон Макафи, за всеки един нов, горещо ви препоръчам, горещо, наистина. Отваряте YouTube и пишете Джон Макафи Стори. И гледате The Crazy Life Millionaire. Аха, The Crazy. Значи, Джон Макафи Crazy Life. Това пишете. И ви излиза ето този клип. От преди 7 години. От преди една година. From Millionaire to Madman. The Story of John McAfee. Ей, тия две неща ги изглеждате. Лудница са. Лудница. Просто Джон Макафи, живота му, за какво става на въпрос? Holy moly, какъв живот има този човек. Не мога, направо не искам да ви сполвам, разбирате ли? Ма наркотици, проститутки, оръжия, убиване на съседа, за дете е убил, отровил кучето. Всякакви неща, всякакви. Но човека не е бил тъп. Изобщо не е бил тъп. Много остър ум, много бистър, такъв... тотво и така нататък. Сега, покрай наркотиците, нали? Надрусам половината време, не е на този свят, но това е друг въпрос. Няма, не е това въпроса. Когато е тресвен, когато не е под наркотик, много, много осъзнат човек. И намерен е намерен мъртъв в затвор. В затвор. Той е в испански затвор, беше последните години. Заради укриване на данъци, неплатени данъци, нещо такова. Нали знаете, имаше един Epstein did not kill himself, един такъв мим. Didn't kill himself. Боже, чак има такава страница в Википедия. Epstein didn't kill himself е фраза, която самаризира най-различни съмнения покрай условията, покрай които умря Джефри Епстейн. Не ме разберете погрешно, Джефри Епстейн е ужасен човек, но не се е само убил, бил е убит, което е две различни неща. И според мен това, което е станало, че Джон Макафи също е бил убит. Той си татуира татуировка и казва общото лакт. Хаштаг лакт се появи. Което е, означава, че той буквално чак си татуирира нещо, за да каже живея добре, окей съм. Ако умра, ако се самоубия, да знаете, че не съм самоубил. RIP, he will never witness Bitcoin reaching 1 million. Това защо го казва? Защото you tweeted that if the price of Bitcoin doesn't go to $1 million by 2020, I will eat my member. Ти твитна, че ако биткоин достигне цена от 1 милион долара до 2020 година, и този вика, ще си изям оная работа. И тъс, yes. You will eat your own eat. Ще си изядеш собствения кур. И я не повтаря. My ще си изям кура. Това само да го гугълна. Twitter McAfee of eat own dick Bitcoin. О май го. Току-що монетизацията на канала ти на кино. От като казах някои думи. Ето го. О май год, вижте го. Сега ще го скриншотна и ще го посна в Facebook страницата. Чекайте да ги лайкне двете. Така че може би и ви скронете и ударете лайка. Ей така ще го скриншотна. Каква троска просто ти да напиша отгоре? За пишките и биткоините. Окей, няма, просто без капшън. Да, това е твита. Ако един биткоин достигне 500 000 долара през следващите 3 години, ако не го направи, ще изям собствена национална работа on national television. Ще го стримне по националната телевизия, разбирате?
И след това той повдигна цената от 500 000 на 1 милион. Да. Да, да пъмпнем биткоин до 1 милион заради Макафи. Не знам как да го обясня. Който е бил 2017, тук знае за какво става въпрос. Макафи беше Майкъл Селъра на 2017, така ще се изразя. No, I may choose the most. For me eating it, I have no interest in doing that. What if God forbid you get prostate cancer? И това вика, ами ако не дай се Боже, хванеш рак на простатата, какво правим? Have to remove your d**k anyway. И трябва така или иначе да се отрееш на работа. Well, it, well, you... И той се вика, тогава няма да го ям, нали? И той се вика, you... и вика, ми можеш да кажеш на хирурга да ти отрежу на работа, защото трябва да ти го отрежу, защото имаш рак. И да ти го сложи някъде настрани и да го изядеш по-късно, нали, в края на годината. И сега вика, и мисля, че хората очакват да ям на две години умрял пишка. И така, топ-топ, просто топ-топ. Да, long story short, Джон Макафи. Наистина горещо препоръчвам да гледате тези два клипа. Пишете Джон Макафи Crazy Life, тези два клипа. Невероятни са, невероятни. Чакай да ме им се гледат, въпреки че знам съдържанието. Луд живот е имал, луд живот. И в същото време, аз съм убеден, че е бил убит. В същото време, да говорят за аутопсията, като излезе и така, sure he got abstained. Значи това е нов термин. Abstained е да те убият в затвора и да кажат той се самоуби. Та, и викаш ефектнат резултатите от аутопсията и така. Лесно е, лесно е, защото корупция. Просто кажеш на доктора, кога напиши, той пише това и готово. И това, което искам да покажа, ето този коментар. Видях му твитовете по-рано, който той е бил постнал. И веднага знаех, че това нещо се случи. Тъжно е да ги прочета тия неща. Убийство, такова въображен грабеж, изнасилване, домашно насилие, продажба на оръжия, продажба на наркотици. Не, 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 не. Не е заради това да е бил убит. Това, заради което той е убит, е, че не е дал процента на когото трябва. С другим, като си тия мръсните работи, като има някой над тебе, просто му слагаш, даваш неговия дял. И ни казваш, аз тук ти вадиш повече пари от мене, а аз върша повечето работа. Просто плаща на той отгоре. Който е с повечето връзки, с повечето власт, с повечето всичко. И избора за него е бил самоубий се или просто ще умреш в затвора. Избери едно от двете. Горкият човечец, това е тъжно. Това е последното нещо, което той е постал. Ей, това искам да прочета. 16 юни. Ние сега сме днеска 24 юни. А новината вчера 23 юни. Значи това са твитове от 7 дена преди да умре. Съединените американски щати, правителството, вярват, че имам някъде скрито крипто. Нали това оговорим постоянно? За крипто, че никой не те знае къде ти е, колко ти е и така нататък и така нататък. Да, правителството вярва, че той има скрито крипто, тъй като те му конфискураха всичко. Имоти, такива акции, прямо ако има в някой брокерич, коли, всичко му конфискураха, абсолютно всичко. Но криптото няма как да му конфискуват. Той трябва да го даде, той трябва да е прави витки и така нататък. И той казва, ще ми се да имах, ще ми се да имах криптовалути. Но криптовалутите просто изчезнаха измежду многото ръце на Тим Макафи, с друг дом на хората, с които той е работил. Дали вярваш или не, не ми пука. Останалите ми активи всичките бяха конфискувани. Всичките ми приятели изчезнаха, защото ги е страх от това, че ще ги свържат с мен. С други думи, тъй като те са приятели, обаче са тайни приятели и изведнъж спират да правят контакт с него, защото не искат, нали, да влядат някаква листа на о, дай тия да ги проследим сега и да видим какво прави така нататък. И каза, нямам нищо. Но въпреки това, не съжалявам нищо. Говоря за това, което е направил. 8 юни.
Имам 1 милион последователи в Twitter, но бих се очудил, ако и 1% от тях ме четат твитовете. Някакви си там писания, мисли на един старец, който е изгубен в почти безкрайната вселена на Твитъра. Като, като сълзи в дъжда. Holy shit! Както може би очаквате днеска, както може би с такова общество ставате, днеска не ми е добър ден. Мале, това е много красиво. Like tears in rain. Не бях чувал, много добро. Да. И вика, има толкова много дъга и съжаление в затвора, което бива дигизирано като враждебност. Но мъката е много, много очевидна. Дори в ядосените лица, такива на дете гледат на кръв. Вика, аз съм възрастен. Той на 65 години е бил, като почива вчера. И съм окей с живота ми. Окей съм с това, което съм живял. Окей съм, че ще умра. Окей съм с гадната храна и с легото. Но хората, които са млади, са тук в затвора, за тях това е един истински ужас. И тук един пита, нали, кой е този Джон Макафи. Общо, няма как да обясниш кой е Джон Макафи. За някой, който няма представа, кой е, може ли да ми го опишеш? Честно, просто няма как в един коментар да опишеш. Затова как не се гледате уния 30 минутни видеа. Бил е уникален човек, така ще се изразя. Отново, не казвам, че е бил такова... Каква беше? Тера Мариза, какво беше, че ми излезе главата? У нас там майката. Та... Бил е много мръсен човек, но въпреки това нека да осъде, нека стои затвора, си лежи присъдата. Нека да умре затвора.